Честно казвам, търсех името на изложбата или заглавие на групата Творби, което по един и друг начин най-добре обяснява един така личен етап в живота ми, както да, в живота ми, както и в практиката ми. Това, че тъкмо завърших магистратура в Франкфурт, сега за първи път се настанявам в самостоятелно студио. Също търсих име, което има една поетична референция към моето отношение към абстракцията, това нещо, което силно ме вълнува. Това отношение е чрез две така ясно отграничени, но съвсем близки перспективи. Едната е формалната и другата е личната. В личното се намират всички тези референции към други автори, към неща, които гледам, към филми или музика, която слушам, неща, които по един или друг начин се филтрират обратно в студиото и ме влияят. Но в формалната част също има тази референция, но тя е чисто една материална, която е нали, това експериментиране и изследване на боята, на материалността, как стои един свят. И там също има моментите, където в изложби отиваш и се приближаваш до картината толкова, за да видиш, окей, това е така е направено, за да изглежда така. И мисля, че цветни думи в пролог или Color Words in Prologue, точно това обясняват. Също така, нали, тази поетичност към пролога, към нещо, което те първо ще се случи. Сега за първи път пробвам нови медии, като тапета, който е зад нас. Както и че това е първата ми самостоятелна изложба с галерия Сариева. Винаги ми се иска една изложба да действа като едно изречение. Например, ще има една творба, която ще е удивителен знак, другата ще е като многоточие, ще има една пауза, другата ще е като един action word. Нали? Искам, търся един определен ритъм, който може би идва и от музикални композиции, които ме вълнуват, тъй като ако погледнем на една музикална композиция, как музикант или артиста решава това пространство на 5 минути, т.е. има един момент, който много ме кара да мисля, окей, тези 5 минути, ако си ги представя като в една изложба на зала, т.е. има много неща, от които мога да изкарам, но те са, не мога да ги вкарам в думи, те са просто чисто сетивни, някакси звуци, нали, един дълбок тромбон, как ще звучи до един висок тромпет или нещо подобно, да. В пандемията така усетих едно огромно ново чувство за смиреност и някакси искреност, понеже всички новини, всички бяхме в едно и също положение. И се спомних за какво голямо впечатление ми направи оригинала на Енри Матис, който видях в Тейт като малък. Не знам защо, спомних си го, така от време на време се сещам за него и просто реших, че е време този спомен да се материализира. И цялата серия отзад, която се нарича Fets, директно взета от една серия творби на Калдер от 74-та, която е, буквално се превежда като празнични дни или почивни дни, която също е на друга референция, понеже исках да. Говоряки за искреност, може би исках това по един друг начин да се прояви в изложбата. В изложбата има една скулптурна инсталация, която се нарича Моите любими неща, която се породи, понеже много често, седейки в студиото, си търся извинения да видя как един цвят изглежда по определен начин на живо. И започнах да правя тези съвсем така елементарни на форма обекти, те са сферични. Те идват от една и съща матрица, които просто се седях и ги трупах от време на време. И те така, работата е довършена, но може да има втора версия на тази работа, която купчината може да в пъти повече. Но нарекох е моите любими неща, защото исках да опиша това време в мислене чрез правенето на тези неща. И има нещо комично в нея, по начин, което са натрупани така в ъгъла. И те идват от една и съща матрица, но няма една еднаква, тъй като при самото штамповане на керамиката има моменти, където повече керамика тук, повече там, да. И те са от керамика с глазура.